Политическа партия Атака излезе с декларация, в която категорично заявява, че ръководството на партията сваля политическото си доверие от вицепремиера Валери Симеонов. Причината са недопустимите обиди към хората с увреждания. Националистите ще настояват да бъде предложен друг представител на патриотите за вицепремиер. Същевременно, председателят на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров настоя за незабавно свикване на коалиционния съвет ГЕРБ Обединени патриоти до края на деня 22 октомври, на който да бъде разгледан въпросът за недопустимото поведение на Валери Симеонов и незабавната му оставка като вицепремиер. Това е декларация на ръководството на партия Атака. Мотивите са много ясни. Ще ги прочета едно към едно заради недопустимите обиди към хора с увреждания. И ще настояваме да бъде предложен друг вицепремиер от патриотите, защото чух много спекулации с това, че като не бъде вицепремиер Валери Симеонов, едва ли не ще се срине света, системата, евроатлантическите съюзи и всичко останало. Няма да се срине. Просто ще застане друг вицепремиер и ще продължи мандата. А правителството ще бъде избавено от опасността. Неговото стояние, защото сега виждаме, че този вицепремиер се е вкопчил във властта и на инат стои, не пуска този пост. Този инат може да коства цялата конструкция. Затова аз предлагам нещо, което е спасителен план за правителството. Да се извади от властта вече дискредитирания вицепремиер, да се предложи друг и да вървим напред към по-съществени въпроси. Имате ли предложение за негов заместник и не допускате ли, че това би било риск за цялата коалиция? Ако Валери Симеонов оттегли и своите депутати от НФСБ, се получава едно правителство на малцинството. Защо да ги оттегля? Нима тези депутати са в парламента и в политиката, за да бъде Валери Симеонов вицепремиер. Ако е така, да изляза да го кажа. Значи те са в Народното събрание и гласуват с управляващата коалиция не в името на патриотични идеи, управление на страната, доходи и други важни неща, а заради това да имат вицепремиер техния лидер. Ако това е техният мотив, тяхната аргументация, значи те нямат нищо общо с патриотизма. Така че задайте им вие въпрос. Те за това ли са в парламента? И защо оттеглянето на Симеонов трябва да води до тяхното така, излизане от управляващата коалиция? Напротив, допускаме, напротив аз предлагам следното. Валери Симеонов още има време до сряда да подаде оставка. Сряда да бъде в парламента, тъй като той се връща като народен представител, и да гласува подкрепа на правителството. Това ще означава истински държавнически принципен подход, а не личностен, не в интерес на личната или партийна изгода. А с другия коалиционен партньор Каракачанов, коментирате ли въпроса? Да, днес говорих с него по телефона, той не е в София, и му казах, че аз излизам с позиция, тъй като не мога да стоя, да се крия, да бягам от утре, ще отида в парламента, всички вие ще дойдете да ми питате, няма как да бягам от позиция. Затова съм длъжен да изразя моята позиция. Днес поисках с едно обращение към всички членове на коалиционния съвет, бързо свикване. Знам, че премиера не е България, но 21 век сме, може да направим и конферентна връзка. Бързо свикване на коалиционния съвет, Обединени патриоти ГЕРБ, който съвет да разгледа недопустимото поведение на Симеонов и незабавната му оставка, тъй като той самия се позовава на нас, на Каракачанов, на мен и на Борисов. Моята позиция е ясна. Аз съм за неговата оставка. Каракачанов предстои да каже своята позиция. Говорихме по телефона. Не мога да ви кажа, че имам категоричното мнение. Затова той трябва да си каже. И Борисов съответно да каже пък вече накрая неговата оценка и мнение като премиер и лидер на най-голямата партия. Борисов току-що каза от своето посещение, че при своето посещение, че трябва вие да изгладите в Обединените патриоти различията си, че той не може да иска оставката на Валери Симеонов, защото може да доведе до счупване на коалиция. Много се извинявам. Значи първо няма да доведе до счупване. Това съм го казвал. Вие знаете, че аз вече съм искал тази оставка. Казвал съм и на него, и на колегите от коалиционния съвет и от ГЕРБ, че това не води до счупване на коалицията. Напротив, до заздравяване. Да не повтарям сега казано преди малко. Нещо друго тук искам да коригирам. Тук не става дума за изглаждане на отношения. Много се извинявам, но това тук случай не е коректно. Не става дума за изглаждане на никакви отношения. Става дума за неприемливо
абсолютно недопустимо изказване на вице-премьера на държавата и реакцията в цивилизованите страни, политическа реакция, оставка. Никакви изглаждания, както виждате, аз не говоря въобще за моите отношения с Симеонов, какво ни разделя, различава, събира и прочее. Говорили сме достатъчно. Става дума за непремерено поведение. Който да беше го казал това, щях да му поискам оставката. Просто... Кого бихте предложили за вице-премьер на негово място? Това ще бъде въпрос на консултации, на както ги водихме тези консултации с ГЕРБ, в която правихме тази коалиция в централата на ГЕРБ, знаете. Ще се съберем, ще се съветваме, ще предложим. Има кой да застане на това място и да създава по-малко проблеми на правителството. Към момента от тримата, за които Валери Симеонов каза, че имат право да му поискат оставката, вие, Каракачанов и Борисов, само вие сте за оставката. Ако така останете в малцинство 2-1 и той си остане на поста, вие какво ще предприемете? Ако така остане, ще означава, че другите двама са съгласни с казаното от Валери Симеонов. Нека те да обяснят на хората как са съгласни да наричаш на едни майки с трагедия в живота си, тресливи жени, и да наричаш истински болни, увредени хора, уж болни. Ако те са съгласни с този израз, нека да остана в мълцинство. Означава ли това, ако трябва да продължа въпроса на колегата, че Атака е напълно възможно и да напусне коалицията, ако... Защо Атака? Там... Защо към Атака се връщат? Атака в момента предлага конструктивен вариант, който запазва коалицията. Не ФСБ. Симеонов е този, който руши. Той с поведението си, сината с който се е вкопчил във властта, руши коалицията и правителство. Атака се опитва да спаси положението. Но не сме чудотворци. Аз ви разбирам напълно какво ни казвате, ако но не разбирате, ако значи, тези въпроси са излишни. Ако стане в коалицията, ще тръгнете ли да действате по някакъв различен начин, да бойкотирате негови не, действия? Не, вижте, аз не съм човек, който е така да прави напук, защото имам някакви отношения с някого. Не, тук става дума за принципно отношение. Ако Симеонов остане, т.е. го оставят другите двама от този съвет, го оставят вице-премьер, и все едно нищо не е било. И все едно това не е казано. Аз не знам как ще реагират хората. Аз не знам колко време ще издържи тогава този кабинет, ако ще Атака с 6 ръце като шива да го подкрепя. Просто не знам колко ще издържи на общественото напрежение, недоволство и ескалация, която сигурно ще се получи, тъй като хората не са глупаци, не са. Българина търпи много, но има граници, които не могат да се минават. Едно извинение от страна на господин Валери Симеонов ще свърши ли работа в случая? Какво призова Борисов? Той, не знам дали има тази дума в речника си, но мисля, че не знам. Вие кажете дали не е късно за такова нещо, защото днес, именно в днешния ден, преди 2 часа някъде, аз го чух в Министерски съвет да казва пред камерите, че той си държи на думите, не се извинява и няма за какво се извини. Което вече, какво да ви кажа, но не ме карайте повече да го коментирам, аз съм с ясна позиция, това е което мога да ви кажа. От там нататък ходовете са в ръцете на моите партньори. Благодаря ви. Аз току-що изпратих съобщението. Разговарял съм и с Цветанов, и с Каракачанов по телефона. За сега нямам потвърждение, че в днешния ден това може да се случи. Очаквам. Тук съм и чакам. Ако кажат, аз съм на линия. Но този съвет трябва да бъде с някакво ясно решение. Не просто да се съберем, да си поговорим, а да кажем ясно по този въпрос, взимаме това решение. Иначе няма смисъл. Благодаря ви.